Трябва ли да се притесняваме, че детето проговаря твърде бавно? Дете, което на година и половина още не произнася разпознаваеми думи, трябва да бъде прегледано от лекар и да се провери слухът му, тъй като детето не може да се научи да говори, ако не чува. Други възможни причини за закъсняло развитие могат да бъдат липса на вербална стимулация, често от страна на родителите, липса на любов и сигурност, емоционална депривация, забавено умствено развитие, аутистични, хиперкинетични деца, забавено речево развитие. Посетете личния лекар, ако имате чувството, че детето не усвоява речевите умения нормално. Обикновено няма причина за притеснение, но колкото по-рано се установи проблемът, толкова по-скоро ще бъде намерено и разрешение.